Представителен архитектурен комплекс от 13 век е съществувал в югоизточната част на крепостта Трапезица. Основите на сградата и целият затворен комплекс около нея разкри археологът доцент Мирко Робов от археологическия музей с институт към Българска академия на науките. Кметът на Велико Търново Даниел Панов посети разкопките и на място се запозна с важното откритие. Големият резултат е потвърждаване на досегашната теза, и то много категорично, че югоизточният сектор на Трапезица е представителната част на тази крепост. Тук гражданско строителство няма, оформени квартали, производствени съоръжения, работилница, жилища, търговска мрежа, църковни некрополи, такива неща. Този сектор на Трапезица не се открива. Тук се откриват само представителни ансамбли, следователно и светската, и църковната власт, видно от тези резултати, е била съсредоточена точно в югоизточния сектор на Трапезица. Само да припомня, около църква номер 3 е разкрит голям феодален ансамбъл от около 3 декара площ, в който се е влизало през портик с водова конструкция, стенописано отвътре, отвън с керамопластична окраса. Огромна е сградата на обитателя на този комплекс. Конюшни разкрихме, складовите помещения са били над нея. Това е феодалният ансамбъл. Непосредствено под него индикация имаше още 2014 година. Т.е. попаднем ли на строителна технология, характерна за представителното строителство, хоросанови градежи, измазване с хоросан, определени настилки, било то камена или тухлена, показва, че ще бъде разкрита представителна сграда, църковна или светска, или представителен комплекс. За съжаление, следващите 4 години точно на този сектор беше спряно финансирането и едва миналата година отново тръгна финансиране, при което разкрихме една голяма правоъгълна постройка. Сградата, която е била с внушителни размери, се намира непосредствено до църква номер 4. Една от хипотезите е, че това е представителна архиерейска резиденция или светска сграда, но не е нито жилищен комплекс, нито манастир, обясни доцент Робов. Архитектурният ансамбъл е с дължина 40 метра и широчина 23 метра. Към него има и допълнителна постройка с приблизителна дължина около 14 метра, посочи още Мирко Робов. Трапезарията, освен античната подова настилка, е запазена основата и на голямо отоплително съоръжение. Ансамбълът състои от две крила на този етап от проучванията, западно и северно. В северното разкрита една сграда, която е дълга 11 метра на 3 метра, с тухлен под, отоплително съоръжение, пеш за приготвяне на храната. Това е трапезарията на комплекса. Интересни са фрагментите от сграфито съдове, които откриваме тук. Те са дебелостенни и от големи разлати съдове плата, което също е индикация за характера на обитаването на този комплекс. Тоест, храната е била поднасена като за едни много високопоставени лица на плата. Той сега е такъв общо взето. Протокола е един много интересен съд, дълбок около 35 см, гърне, заработено на нивото на пода и под пода, под тухления под, което поставя много въпросителни, дали е за подправки, за зърнени храни не е, или за някакви други нужди по време на храненето. Отоплителното съоръжение също много интересно. Той е с размери 2,20 на 1,50. Отстрани има един фриз тухлен, както сега се поставят плочки около камините. Вероятно се е опалвало съоръжението и излъчвало акумулираната топлина дълго време.
връзката между трапезарията и църквата е ставала през някакви стъпала, които още не сме разкрили, разбира се, но казвам стъпала, защото разликата в нивата е около 1,30 м, което е било преодоляно именно с тези стъпала. Западното крило е много интересно, едно цялостно оградено помещение, цялостно оградено помещение с вход към вътрешния двор, широк 80 см и висок прак, вътре тухлена настилка, след което следват два пасажа от тухлена настилка, пред стилобатен зид, на който е стъпвала колонада. Стилобатен зид също така разделя тези два тухлени пасажа, които са с еднакви размери, 2,65 на 2,65. В целия район архитектурния комплекс няма жилищни сгради, което е показателно, че югоизточния сектор е бил с огромно значение както и в самата крепост Трапезница, така и в средновековния столичен град, поясни доцент Робов. Друг белег за това е изобразяването на църква номер 4 на миниатюра в Манасиевата хроника. Археологът проучва терена от 2014 година насам. Запазените елементи, колони и капители на сградата я правят подходяща за реставрация и социализация.